Аз съм Мариана Векилска, а вие сте с България в 60 минути. Предаването, което показва историите около нас. Днес е понеделник, 14 септември, Кръстов ден. Празник, който народа свързва с началото на есента. А утре изпращаме децата си на училище. Ден преди началото на учебната година. Много от нас се вълнуват как ще започне и протече тя при новите условия, заради противоепидемичните мерки. Как ще се отразят на децата ни дългите учебни часове, кратките междучасия и изобщо ограниченията, които ще им бъдат наложени в рамките на учебното време. Всяко училище има свои планове и организация и дано наистина те да са съобразени максимално с децата, с техните потребности и удобства. Доколко това е така, очаквайте след малко преки включвания по темата на нашите репортери и кореспонденти. Включваме се от различни точки на страната, както ще видите на картата. Можем да стигнем навсякъде. Благодарение на кореспондентите си и екипите, с които разполага единствено БНТ в районните телевизионни центрове. Най-големия капитал на предаването България в 60 минути, което го прави единствено по рода си. Днес ще бъдем в Благоевград, Търново, Варна, Русе, както и на други места. Виждате част от нашите репортери. Здравейте, момичета и момчета! Здравей, Мариана. Готови са на своите места. Очаквайте. Започваме с актуалните събития от деня. 10-годишно дете пострада след като беше ударено от ток при игра на баскетбол. Инцидентът е от Великотърновското село Миндия. Детето е в болница в стабилно състояние. Какво точно се е случило, ще ни разкаже Мирела Дончева. Здравей, Мирела. Безопасно ли е вече мястото? Чуваш ли ме, Мирела? Мирела, дали ме чуваш да разкажеш какво точно се е случило при този сериозен инцидент? Здравейте, намираме се в село Миндия, в центъра на селото, където в петък вечерта се е случил инцидента. Това оказва се любимото място за игра на децата в селото. Виждате в момента оператора показва съоръжението. В основата му има мантинела. Над мантинелата е закрепен баскетболния кош, над него лампата от уличното осветление. Тук при мен сега са и част от майките, които отглеждат децата си в това село, чието деца играят тук. Кажете ни, често ли се случва да се събират деца на много големи групи тук и някога правило ли ви е впечатление това съоръжение и задавали ли сте си въпроса дали е опасно то? Ами аз съм шокирана от този инцидент. Наистина се събират много деца. Притеснявало ли ви някога, обръщала ли сте вие внимание, че баскетболния кош е закрепен върху лампата от уличното осветление? Не, не ме е притеснявало, защото доста години децата са играли тук и просто сме шокирани от ситуацията. А сега за какво настоявате? Настоявате ли съоръжението да бъде премахнато? Притеснявате ли се отново да пуснете децата си да играят тук? Ами, по принцип не се притесняваме, защото те играят постоянно тук, но за да се избегнат други такива случаи, по-добре е да се махне съоръжението. Вие някога замисляла ли сте се за това, че то може да направи такъв инцидент и да създаде такава опасност? Ами, честно казано, не. Не съм се замисляла, защото той е от дълго време тук и никой не е очаквал, че може да се случи такова нещо. А в петък вашите деца били ли са тук, видели ли са какво се е случило? Еми бяха тук, но не знам дали са видяли точно какво е станало. Добре, сега е важно да се обърнем и към кмета на село Миндия. Кажете ни от тук нататък какво предстои. Трагедията се размина на косъм, но ще премахнете ли съоръжението? По какъв начин ще обезопасите тук мястото, където децата се събират да играят? Значи, позволете ми да ви поправя за трагедия. Мисля, че не може да се говори. Това е случайен инцидент за мен, защото във всяко едно нещастие има и голям процент щастие. И най-напред... Съжалявам, искрено съжалявам, извинение към детето, към семейството, към близките и добре, че
По такъв начин се разви инцидента. Ще бъде премахнато естествено съоръжението. То може би и до сега ще да бъде премахнато. Единствената причина е, че има следствие и лампата трябва да стои там, докато дойдат следствените органи да я вземат. Сега, могат ли децата да играят баскетбол тук? Не е ли опасно предвид това, което се случи? Ами, мястото е обезопасено още 10 минути след инцидента. Така че те могат да играят, но за бъдеще ще търсим някакво друго решение. Имаме подарен кош баскетболен, който е значително по-тежък и затова не е монтиран тук. Но едва ли ще бъде и тук мястото на този баскетболен кош. Благодаря ви. Важно е да кажем, че 10-годишното момченце, което пострада при инцидента, е добре и днес след обед беше изписано от болницата. Благодаря ти за това включване. Мирела, продължаваме с трагичен инцидент във Варна. Жена загина след като беше блъсната от кола. Инцидентът е станал малко преди 8 сутринта, докато жената е пресичила пред автобус, спрял на спирка на един от най-натоварените булеварди в града. На място на инцидента е нашият репортер Нивелина Няголова. Нивелина, очаквам от теб подробностите за случилото се. Здравей отново. Здравей, Мариана. Както и ти каза, преди 8 сутринта се е случил инцидента точно на тази автобусна спирка, на която се намираме. Знаеш, по това време на денонощието трафика е интензивен. Хората отиват на работа. Тук на спирката един след друг минават автобусите, за да могат да извозят всички пътници. Какво точно се е случило? Имало е спрял автобус в края на джоба на автобусната спирка. Жената е минала пред него да пресича и е излязла изведнъж на автомобилното платно. В този момент лек автомобил се е движил в лявата лента. Изобщо не е видял жената, кога е излязла на платното. Блъска я и от удара жената загива на място. Тук на 112 се обаждат хората, които са били на спирката. Имали са огромно желание да помогнат на жената, но всъщност е било твърде късно. Жената е била на 71 години. Хора, очевидци на трагедията, казват, че живее някъде тук в района, в някои от жилищните кооперации. Не става ясно защо жената е предпочела да пресече от автобусната спирка, изкачайки пред автобуса, като си има предвид, че само на 15 метра, сега колегата ще ви покаже, само на 15 метра в близост до спирката има пешеходна пътека. А попреди пешеходната пътека има и светофар, където също може много по-спокойно да пресичат гражданите. Човека, който е управлявал автомобила, е отивал на работа. Той самия сподели пред камерата на БНТ, че е карал с скорост между 50 и 60 км в час. Това, което казват хората, които живеят тук, е, че булеварда е изключително натоварен, има много пешеходни пътеки, но те нямат светофари за пешеходците. Дали ще бъдат въведени такива след този инцидент, просто и да разберем. Благодаря ти, Нивелина, за това пряко включване от Варна. Както стана ясно, сутринта загина жена при неправилно пресичане пред автобус. Нека, ако сме шофьори, когато наближаваме спряло превозно средство от градския транспорт, внимателно да караме и да намаляваме с очакването, че пред това превозно средство може да изкочи някой пешеходец. Ако сме пешеходци, съответно, да не пресичаме пред тролей, зад трамвай и пред автобус. Днес е Кръстов ден, празник, който народните вярвания свързват с началото на есения сезон, с време за сеидба на зимните култури и за гроздобер. Смята се, че гроздето преди Кръстов ден не е добре озряло, затова днес се плетат кошници за събиране на плодове, а на места нарича дания и гроздоберник. Пече се обредна пита, украсена с кръст. А няма по-свидно ухание и по-вкусно нещо от домашно изпечения хляб. Простете за това лирическо отклонение, не обичам народните ни традиции и се отнасям с любопитство към тях. Затова на Кръстов ден се пренасяме в Пловдив. Молитвите на хиляди хора осветиха поляните около църквата Света Троица, в която свещеници служиха до малките часове на нощта срещу Кръстов ден. Тобою настояща собраша Бог. Според легендата, на хълма на Кръстова гора е запазена частица от разпятието Христово, донесена там още от средновековието. Дай Боже, всички хора и в страната, и на земята да сполучат.
На мястото, където е бил стария манастир, сега е поставен голям метален кръст, направен по настояване на цар Борис III. Пред него от сутринта се изви дълга опашка. Чувстваме се добре и действително Бог е с нас и помага. Как ще си тръгнете от тук? С каква емоция? С много хубава емоция. Много е хубаво мястото, приятно, спокойно, зареждащо. Кръстов ден е един от най-големите християнски празници, който се отбелязва особено тържествено. Защото с кръста човек се спасява, а ако го отдалечат от кръста, това спасение става невъзможно. Ние се намираме пред параклиса на свети апостол Андрей. Всъщност това е един от 12-те апостоли, в чиято чест тук са направени 12 параклиса, които се намират горе по тази алея. Най-важното е да бъдем малко по-смирени, да се уподобим на Христос, който ни дава най-висшия пример за смирение. Кръстова гора е сред най-сакралните места в страната. С него са свързани многобройни свидетелства за чудеса и сбъднати молитви за здраве, сила и благополучие. И честит имен ден на всички, които носят тези хубави имена. Учебната година започва с нови правила и мерки, които ще трябва да спазват учители и ученици заради пандемията. Родители, които са против носенето на маски от децата им в училище, протестираха пред Министерството на образованието в София. Те искат маските да са препоръчителни, а не задължителни. Не на маските и изолаторите в училище настояват родителите, защото според тях това ограничава свободата на децата и скрива усмивките им. Родителите са също против изолаторите, където се предвижда да бъдат отделени децата, проявили симптоми на заразяване, докато близките им ги приберат у дома. Според специалисти обаче такъв подход би травмирал психиката, особено на по-малките деца. И в Бургас, и в Благоевград се обявиха против носенето на маски от децата в училище. Родителите настояват да се проведе допитване по темата. В Благоевград се очаква това допитване до родителите да започне от утре. Особено малките класове, как си представяте, че тези деца няма си разменят маските, няма тези маски да стъркалят по земята, няма да се подмятат и така нататък, няма да се разменят химикали. Самата размяна на вещи, самия допир едно до друго, могат да се заразят. Маската по-скоро, дори едно от моето дете, голямото е астматик. Как да му сложа маска? Мисля, че е малко задушаващо с маските в час, така че... Това е мое мнение все пак. Ще се съобразим с това, което Министерството е отредило като цяло. И това е. От нас нищо не зависи в случая. Важна е безопасността на децата. Доколко ще бъдат ефективни вече е отделен въпрос. На този етап съм против това нещо. За маските, защото все пак са деца. Според вас колко време едно дете може да издържи с маска? Не повече от 10 минути. И това, че е в периода на 2-3 дена и всичко ще се захвърли. А когато децата са в общи помещения, когато контактуват интензивно, какво лошо е да има едно предпазно средство, да кажа каквато е маска. На 15 септември в класните стаи във Варна ще влязат повече от 30 000 ученици. Първокласниците там са над 2700. Пренасяме се сега в едно малко училище във варненското село Константиново, за да проследим как ще започне новата учебна година там при новите мерки за безопасност. Тази година в училището ще учат 40 деца. Мерките за безопасност започват още от входа. Родители няма да се допускат, учениците ще влизат сами в сградата. Намираме се в лоето на училището. Както виждате тук, вече са подготвени дезинфектантите, ръкавици, калцуни дори ще има тук, кашлемове, маски. Както каза госпожа Георгиева, филтъра започва още от входа. Учениците как ще учат? Ще бъдат ли разделени по някакъв начин и какъв ще бъде филтъра? Учениците ще бъдат разделени на два отделни етажа, прогимназиален и начален етап. Филтъра, родителите до вратата. Мерките, другите, които сме осигурили, дезинфектанти, които ще бъдат сложени в умивалниците. На входа също ще има
дезинфектант, още при влизането в училище да се дезинфекцират. За външни лица калцуни ще предлагаме, шлемове и маски за колегите, в зависимост от това какво изберат те. За учениците също има осигурени маски, ако евентуално те не се носят, макар че трябва те да се осигуряват, но имаме резерва, за да може при липса на такива да им раздаваме ние. Училището не работи по така наречената кабинетна система, но преподаватели, които влизат в повече от един клас, ще носят предпазни средства и вътре в стаите. Намираме се в една от стаите, където на 15 септември ще влязат петокласници. Сега ще покажем, че на всяко междучасие тук ще се отварят прозорците, за да бъде въздуха свеж и учениците ще учат в така проветрени помещения регулярно, на всяко междучасие и при всяка възможност. Защо се радвате за първи път, че имате малко ученици? Ами защото е по-лесно да спазваме мерките за разделянето и за спазването на дистанция между учениците. Както виждате, класната стая е доста голяма, в нея най-много ученици, най-много 11 ученика ще има и всеки ученик ще може да бъде на отделен чин и да спазва необходимата дистанция. Имали ли сте разговор с родители? Как приемат тези мерки? Не, в интерес на истината не съм имала разговор, но много от мерките ние ги прилагаме преди пандемията. Разделението на начален и прогимназиален етап, разлика в междучасията, използването на топла вода и сапун в умивалните, така че не смятам, че това, което се прави като добро за децата им, по някакъв начин ще ги притеснява. Това, което разбирам аз, плюса на малкото ученици, например, в тази класна стая, те дори могат да стоят по един начин. А сега отиваме да видим стаята, за която най-много се говори и която вие сте подготвили. Става въпрос за стаята изолатор, в която ще се настаняват евентуално ученици, които проявяват симптоми на коронавирус. Ето я и стаята, бивш компютърен кабинет, превърнат през годините в склад. Сега обаче до 15 септември той ще се превърне в задължителната стая за изолация, където ученици с симптоми на коронавирус могат да останат тук в изолация, докато дойде медицинско лице. Училището разполага с такова и в рамките на 5 минути то може да дойде тук на място. И така училището в село Константиново ще открие учебната година присъствено с възможност и за дистанционно обучение, ако се наложи. А за първи път тази есен прага на школото ще прекрачи само един първокласник. Показваме ви какви мерки предприемат ден преди началото на учебната година в различните училища, в различните точки на страната. 200 ученици вече се настаниха в общежитията на закрития спортен комплекс Пирин и езиковата и математическата гимназия в Благоевград. Колегата Слави Илиев ще ни покаже при какви условия ще живеят учениците. Слави, здравей! Здравей, Мариана. Ние сме на входа на спортен комплекс Пирин в Благоевград, известен сред спортните среди в Югозапада като спортния интернат. Тук леговата база е заета на 100%. 70 деца, които тренират различен видове спорт и учат в различни училища на територията на Благоевград, вече са се настанили тук. Посреща ни е една от младите надежди на Пирин, Иван Тасев. Здравей, Иване. Млада надежда, но и ветеран. В такъв смисъл, че ти вече пета година си в този комплекс. Първо да уточним, че на входа има медицински пункт, в който става преглеждането на децата тук в настанение в интерната. Майката на Димитър Бербатов, Маргарита Бербатова, е така добра да ги прегледа, ако някои имат симптоми. Ванка, какви са условията в комплекса? Условията в интерната са прекрасни. Всичко, от което се нуждае един спортист, е предоставено. Ти си вече пета година тук. Как ти се струва? Поддържа ли се от децата? Пазят ли чисто? Стараят ли се да им бъдат добри условията? Стараят се, чистят. Стаите са перфектни, няма какво да се оплачеме. Това си е наше задължение, ние трябва да си ги поддържаме. Всеки, който иска да му е чисто, който поддържа добра хигиена, върши. Тук има столова, в която се храните. Как става храненето в този... Храненето е готвено. Донасят го фирми, които го готвят и го донасят. Има си сервитьорки и така. Достъп е ограничен. Сега ще покажем как се влиза тук в сградата, където сте настанени в леговата база. Всичко става с пръстов отпечатък.
Всеки, който е настанен в този комплекс и спи тук горе в леглата база, която ще покажем след секунди, влиза с пръстов отпечатък. Аз ти оставям, Иване, тук тебе и продължавам нагоре по стълбите, за да покажем леглата база, наистина където са настанени децата в този прекрасен комплекс. Комплексът е построен през 1970 година, вече 50 години, почти половин век. Тук известна сграда като люпилна на футболни таланти, а и не само вече на футболни. Много спортисти са настанени тук, не само футболисти, но и една тенисистка, например, като Димитрина, бъдещата Цветана Пиронкова. Димитрина, здравей, откъде си ти? От Петрович, приятно ми е. Защо избра да си в спортния комплекс? За да можеш да си осъществя мечтата. Харесва ли ти тук, между прочим? Да, много. Условията какви са? Добри. На горния етаж ли си ти? Да, в момента съм в стая номер 22. Така, как се разбирате с останалите? Много добре. Тук в комплекса? Много добре се разбираме. Момичета и момчета на едно място, има ли някакъв проблем? Не, никакъв. Имаш твои приятели, сигурно, които са на квартира. Да. Правите ли сравнение между квартирите и общежитията? Да, голяма. Тук срещу, при какви условия, срещу каква цена си? Еми, тук е доста по-добро, отколкото на квартира. Месечната такса колко е в комплекса? 15 лева. Само срещу 15 лева, забележете, децата тук отсядат при тези прекрасни условия. Има санитарни възли, отделно от стаите. Благодаря ти, Димитрина. Искам да покажа и къде децата ще учат дистанционно, ако, разбира се, се случи това. Ето тук могат да учат с компютри. Искам да попитам обаче Валерий Миков, собственика, т.е. управителя на спортни имоти. Здравейте! Много е важно при какви условия децата са тук в комплекса. Имам предвид дезинфекция, имам предвид всички мерки за безопасност. Ами вие още от входа видяхте. Имаме човек, който проверява всеки влизаш в комплекса, нали, за температура. Това, което е, можем да направим. Второто, тъй като ние сме спортни имоти и център за подпомагане на активно спортуващите деца, сме почти заедно, нали, тук има отделен управител, но ние съгласуваме помежду си действията. Тук има дезинфектанти, коридорите се дезинфектират минимум 3 пъти дневно, осигурено е помещение за децата, тъй като в този комплекс, тук се настаниха деца още от лятото, заето е, и те имат, могат да си вземат дезинфектанти, могат да ползват. По този начин ние желаем да предпазиме от една страна децата, от друга страна техните родители и семейства, и от трета страна персонала, който работи, тъй като от това, което сме видяли за вируса, при децата почти може да е без симптоми, без проблеми, но ако се прехвърли на някой от персонала или семейство, може да има някой. Става рисково, да. Благодаря ви, господин Миков. В същото време при строг контрол се извършва храненето на децата в различните столове на територията на училищата в Благоевград. Как ще се случи това отутре, провери наш екип в 8 училище в Благоевград. Първото и най-важно нещо преди детето да пристъпи към обяда е личната хигиена и измиването на ръцете. Осигуряването на топла вода в училище обаче се оказа препъни камък при изпълнението на всички мерки за безопасност. Тъй като в училището ни е голямо, има 60 тоалетни клетки и до този момент, 33 години, този проблем с топлата вода в училище не беше решен. Идеите ни са свързани с изменение на електрическата инсталация, т.е. с такива действия, които действително да решат кардинално проблема с топлата вода, а не частично. От тази година училището ще предлага на децата меню за хранене за 2 седмици напред. Изискването е такова, че цялата храна да бъде опакована по подходящ начин. Освен това, да бъдат опаковани и приборите за хранене и всичко, което е необходимо за обедното хранене, така че всеко дете да знае своята храна и да може да максимално безопасно да се храни в дори и в условията на учебната стая. Предполагам, че всичко ще бъде нормално. Казаха, всичко в индивидуално ще бъде опаковано.
няма за какво да се притесняваме. В 8 училище вече направиха бързи тестове на педагогическия персонал. До края на седмицата ще бъдат направени и PCR тестове. Учителите обаче, освен да преподават учебния материал, ще имат и други задължения. Учителите ще имаме грижата да инструктираме малките ученици за маските, които трябва да носят на пространствата, в които се срещат с останали ученици, дезинфектанта, който трябва да ползват, както и ще се налага да следим за правилното поставяне на маските, за използването на дезинфектанти. Утре учебната година ще бъде открита без родители в класните стаи, но с тържествена програма, в която ще участват само учениците от първи и пети клас. Вие гледате България в 60 минути, едно предаване за историите около нас. Ето какво още ще ви покажем в минутите до 6. Фестивал на 5 сцени в Пловдив. Как е бил направен първият лист хартия в света? И как ферментира гроздето в мелник? А сега се отправяме към основно училище Васил Левски в Никополското село Въбел. То е затворено от 15 години заради липса на деца. От няколко седмици обаче около него кипи живот. Бивши ученици и жители на селото разчистват и възстановяват сградата, за да върнат живота в нея. Доброволците са решили да превърнат родното училище в младежки център. Събират се средства за целта. Намираме се в плевенското село Въбел, село, което се намира във възвишение недалече от река Дунав. Може би някои от зрителите дори не са чували за това село, но въпреки всичко тук кипи живот. По-точно ние се намираме през сградата на училището. Наближава първият учебен ден и се очаква тук да бъде пълно с деца. Уви, не. Преди 15 години училището затваря врати с решение на Общинския съвет поради липса на деца. Сградата започва да запада, както повечето такива сгради в България. Местни ентусиасти обаче решават, че училището трябва да бъде запазено, защото то пази историята на селото. То е свързано с всички жители на селото, пази духа на Въбел. Как обаче се е родила идеята и каква е историята на училището, първо ще разберем от кмета на селото, господин Дарин Кинов. Училището е създадено някъде около 1930 година. Почти всички хора от селото, които в момента са живи и лека е пръст на тези, които ги няма, са учили тук нашите бащи, дядовци. Първо е била тази част на училището, после е достроявана по мое време, когато бях 7-8 клас. Двете крила са с едни много хубави кабинети по физика и по химия. За времето си много съвременно оборудване. Останалата част тук беше детска градина, подготвителната част, столовата. Нека сега госпожа Елина Димитрова да разкаже как се е родила идеята за възстановяване на училището и какво точно ще се прави сега вътре, за какво ще се използва. Събрахме се бивши ученици на училището и настоящи жители на селото. Видяхме в какво състояние е сградата и решихме, че е една хубава идея преди първия учебен ден да направим нещо, за да възстановим сградата и да не казваме отиваме в бившето училище, а отиваме в училище, но далеч идеите ни не са свързани само с възстановяване на самата сграда. Тук ще започнат занимания за ученици от село Въбел, на доброволни начала и за ученици от съседните села. Да покажем как са учили техните родители, баби, дядовци. Да видим сега какво правите. Точно какво ремонтирате, къде, в коя стая, какво имате идея да бъде разположено? Ние искаме да покажем атмосферата на учениците, такава каквато била преди 15, 20, 30 години. Тоест, вие ще върнете децата от виртуалния свят в света, в който са израсли техните баби, дядовци, да, и родители. Смятате ли, че ще бъде лесно? Смятам, че хората в България им трябва много малко, за да могат да се обърнат към доброто и към градивното. И нека с това да завършим. Училищната стая остава в душите и сърцата на всеки от нас. И нека има все повече такива родолюбиви българи, като тези във Въбел, които да възраждат родните училища, за да я бъде науката.
Наистина шепа доброволци, които продължават да милеят за родното си място, струва си да подкрепим инициативата им. И сега към Руси и благотворителната кампания на УНИЦЕФ в помощ на деца с увреждания. Двама братя ще вземат участие. Единият ще пробяга 280 км, а другият ще ги преплува. Колегата Роман Сушков ще ни разкаже повече. Роман, здравей! Да не би да има грешка. 280 км или 280 метра? Здравей, Мариана! Здравейте, уважаеми зрители! Намираме се на езерото Липник, в лесопарк Липник, на около 12-13 км от Руса. Любимо място за разходка на русенци. Мариана, не! Няма никаква грешка, става дума за 280 км плуване свободен стил. И аз даже си позволих тук да направя една малка така схемичка. 280 км в 7 дни се пада по 40 км на ден. Ако един добър пловец плува 100 метра свободен стил за около минута и 30, минута и 40, се получават 10-12 часа. Но нека сега да попитаме самия Теодор и неговия брат. Тело, първо към тебе, без да обиждаме, разбира се, Валю, но 280 км изглеждат невероятно. Как се готви за това предизвикателство? Повече наблягам на психически, да, правимаш физическата подготовка, но повече психически. Психически. Аз искам сега да покажа нашия оператор водата. Обърнете внимание, когато говорим за плуване, някой може да си представят бистра, чудесна планинска вода. Не е така. Това прилича на някаква зелена боза, така че предизвикателството за Теодор е двойно. Какви са разстоянията и как точно ще плуваш? Наведнъж ли ще бъдат изплувани тези километри? Знаеш, ще се плува 6 часа плувам, 6 почувам, 6 плувам, 6 почувам. Така, какви особености? Виждаме един буй, можем да го видим. Ти няма да плуваш просто така без... Да, буй е за обезопасяване. Също брат ми и мой приятел с как ме обезопасяват. И с тебе. Нека да кажем, че в тъмното време, защото ще има и плуване в тъмните части на денонощието, как ще се движиш? Да, вече плувахме 4 вечерта, почнахме. Беше трудно, но с фенери ме осветяват някакъв път отпреде, но се свиква. Даже е по-лесно през вечерта, отколкото през деня. Сериозно, добре. Сега към Валю. Валю, нека да кажем няколко думи за кампанията. Защо избрахте тази кампания на УНИЦЕФ? Кампанията на УНИЦЕФ избрахме, защото децата, която ще подкрепи тази кампания, това е изграждане на една онлайн платформа, която да помага на деца с увреждания и специални потребности. Тази кампания ще подкрепя също така и техните учители и родители, защото тези деца са изключени от това образование, което ние имаме, и платформата ще им позволи едно равно образование. Казваш нещо страшно. Това ли е наистина общото ти впечатление за децата с увреждане в училището и в нашето общество? Общо взето, като почнете нова работа, виждате как отначало, нали, не ви познават, не се приобщавате, но с течение на времето това се случва. Обаче в момента тези деца изобщо не виждат това приобщаване. Добре, аз ви пожелавам успех, а сега нека да видим как се случват в действителност нещата. Валю ще осигурява с каяка и с техния приятел Теодор, а Теодор се гмурка в тази не особено приятна вода. Искам да ви кажа, че всеки, който иска да види как Теодор плува 280 км на езерото в лесопарка Липник, може да дойде. Следващите 7 дни двамата са тук. Елате да ги подкрепите. Кампанията ми е изключително благородна. Ще научите и повече подробности, ако искате да знаете как реално се случва. Ето този самоотвържен скок. Не искам да си представям, че аз се хвърлям в тази зелена вода. Малък спортен подвиг е. Искам само да напомня, че малко по-късно в предаването колегата Калчо Петков ще ви разкаже за интересната часовникова кула в град Гюргево. Това е градът отсреща през река Дунав в Румъния. Толкова. Благодаря ти, Роман. Роман Сушков наживо за... Така, той го нарече спортен подвиг, но при всички положения е благородно дело на двама братя. Те ще плуват и ще бягат съответно 280 км в помощ на децата с увреждания. Една благотворителна инициатива на УНИЦЕФ. Сега от Руса към Шумен, където ученик спасява стари учебни помагала. Преди година той подреди изложба и показа на съучениците си
уреди, каквото и да значи това, които са използвали учителите в миналото за преподаване. 17-годишният Георги Орданов продължава да обогатява колекцията си. Среща с него. Запознах се с Георги преди няколко години. В центъра на Шумен той и негов приятел продаваха книги. По-късно разбрах, че е започнал да събира грамофонни плочи. Най-новата му страст са учебни помагала. Събрал ги е в две тавански стаи. Попитах го колко са. Каза, че не може да ги избори. Сега ще ви представим неговата уникална колекция и една забравена история от миналото. Тя е модерно производство на ГДР, машина спектомат се казва, снабдена с дистанционно, да може учителя като си преподава да отиде надалеч, нали, и да пусне диапроектора. Как разбра как работи? Много трудно. Първия замина, щупи се. От начало, докато разбера как работи, докато се науча как се зареждат диапозитивите, беше много трудно. Изгоряха няколко диапозитива. Щях да го подпаля един път. Диапозитиви, ленти, географски карти, исторически табла, препарирани птици, магнитофонни ленти, грамофонни плоча с уроци по химия и математика и още ред непознати за съвременността учебни помагала. Имали сме един завод в Плевен, който ги е произвеждал. Всъщност аз имам много въпроси и не знам към кого да ги отправя, защото това има много загадки. Технология и екология. Първа лента. На Хипократ принадлежи много прогресивната за древността идея за влиянието на природната среда върху живота на хората. Георги е открил колко бързо се променя учебното съдържание, как се променят дори термините, с които се означават исторически процеси. А помагат ли ти сега, когато учиш уроците? О, разбира се. Как ги използваш? По принцип, тези, които са по-хубави, даже съм пробвал да ги пускам в училище и даже учители, които се заинтересуват от тях, им ги качвам на дискове. Ползвам така, имам хубав микрофон, с който дигитализирам ролките. Всичко започнало с любопитството към малките картонени кутийки, които видяли изхвърлени до контейнер за смет. В тях имало картончета с прозорчета с картинки. Тогава Георги бил в пети клас. Пребрал се вкъщи и попитал какво е. И като ги видя, мама каза, това са диапозитиви. Аз казвам, какво е това нещо? Аз отначало не можах да разбера думата даже, защото тя е дълга дума. И тя каза, използвахме ги в училище. Прожектираха ни с тях. Тази, която прожектирам, е свързана с Международната асамблея Знаме на мира, с творчество на деца, с части от изложението Училището, детето, творчеството. Какъв свят се откри пред тебе? Ами, света на късния социализъм. Защото тези учебни работи са произвеждани към последните 15 години на социализма в България. И те са страшно много и страшно много интересни, поне за мен. Миналата година Георги показа част от колекцията си в училище. Всъщност нашия клас вече ги познаваха добре работите, защото аз съм им носил, прожектирал съм им по руски, по история. Но другите ученици, които, тези, които не са в моето обкръжение или тези, които не ме познават или не съм им говорил, затова им беше много интересно. Даже после разпитвали твои родители, питали, виждали, се правеха снимки, показваха. Ще показваме на баба и дядо. Радвам се, че това го прави, защото това на него му допада. Щом на него му допада и на мен ми допада. Пък и научавам нещо покрай него. Ти знаеш, че си събрал едно къще история? Зная. И си давам сметка, че в България може би, освен този мой приятел, който е от Пловдив, те всъщност са двама, ние тримата общо събираме всичко това учебно и някой ден може би никъде няма да се намери, освен при нас. Георги смята, че задължително трябва да запази онагледеното учебно съдържание, макар и на вече от минало време. Аз лично мисля, че много лошо сме направили, че сме изгубили информацията за тези работи и в момента даже ние от остатъчната информация, която имаме и от тези неща, които сме намерили, се опитваме и правим каталог. Хранилищата на българските училища са пълни с стари учебни помагала, но за едно момче от Шумен те са нов свят, който иска да опознае. Който иска да ги пази, нека ги пази, защото все пак след време те ще са много ценни. За мен всичко е история. Георги призовава училищата да не хвърлят ненужни или вече бракувани пособия, а да му ги дадат. В
Впечатляваща личност е този 17-годишен Георги Йорданов. Впечатляващо ученолюбив, впечатляващо одухотворен, впечатляващо интелигентен. Изобщо е един от младите хора на България, с които спокойно можем да се гордеем и на които да се надяваме. А как е възникнала писмеността? И как е бил създаден първият лист хартия в древността? Това са част от въпросите, на които отговарят по увлекателен начин в плевенската творителница Описменеха. Създателят на арт-центърът е инициатор на преписването на Паисиевата история славяно-българска, в която се включиха близо 200 плевенчани. Да влезем! Намираме се в Плевен или по-точно в една уникална творителница Описменех, собственост на Диан Павлов, накратко Джими, който е плевенска колоритна личност и съвременен будител. Защо творителницата е толкова уникална, ще ни каже самият той. Творителницата е уникална и различна с това, че в нея разказвам по един развлекателен, занимателен и образователен начин за възникването на писмености в глобален аспект, започвайки от първобитните хора и преминавайки през основните човешки цивилизации. Едни от основните акценти в творителницата това е създаването на ръчната хартия от китайца Цай Лун в 105-та година след новата ера, който, наблюдавайки усите как правят своите усилища от дървесни частици, решил да експериментира и той. Скълцал ликово от различни дървесни видове, като топола, върба, липа, въкнодайни растения. Всичко това сварил и в един голям съд с вода, загребвайки с едно сито, водата се процежда през ситото и дървесните частици остават върху него, след което върху едно парче памучен или ленен плат. С един такъв жест, притискайки ситото, тези дървесни частици оставали върху парчето плат. След като изсъхнели на слънце, Цай Лун отлепвал тези частички от парчето плат. И ето по този начин, в 105-та година след новата ера, китайца Цай Лун държал в ръката си първия лист хартия, създаден от човека. Своето достойно място хартията заема обаче чак в 15 век, когато германица Йоханес Гутенберг създава системата за тиражиран книгопечат, намастилявал буквите с едни такива тампони, потупвайки върху тях, след което поставял върху намастилените букви парче хартия. Хартията доставял от Венеция, която била основен производител на ръчна хартия за онова време. Бутал подвижната част на пресата под тежката маса, която се задвижвала с винт. Завъртайки винта, масата притиска хартията към намастилените букви и по този начин се е осъществявал самия печат. Днес, 620 години след рождението на Йоханес Гутенберг и 550 години след неговата смърт, ние в творителница Описменех направихме един отпечатък по неговия метод. Както казах, това е място на духовни ценности, десетки автори и художници също идват тук със своите изложби и литературни четения. Хората са на мнение, че само тук можеш да видиш как се прави от нищо нещо. На интересни места ви водим, не можете да ни го отречете. Вие гледате предаването на БНТ 1 България в 60 минути, създадено от нас за вас. Така че пишете ни какво ви вълнува. Има ни във Facebook под същото име. Можете да влезете, да последвате, да четете и да публикувате там. Ето виждате Facebook страницата ни. От вас ще черпим идеи за репортажи и преки включвания. Не само по хубави поводи, а и по проблемни теми. Ако ви тревожи нещо, ако ви тормози някаква нередност, пишете ни във Facebook. Можем да помогнем. Нашите репортери и кореспонденти по места ще се отзоват на вашите сигнали. Или ако нещо ви вдъхнови и много искате да го покажем по телевизията, също насреща сме. А ние ще се върнем в студиото след минути. Останете с нас. Ето ни отново заедно. Вие сте с предаването България в 60 минути на Кръстов ден, известен и като празник на Гроздобера. Както ви показахме миналата седмица, Гроздоберът в района на Сандански и Мелник вече е започнал. Най-ранните сортове грозде вече са озрели и обработката им по превръщане във вино започна. Сега ще видим повече за този процес. Колко време ще продължи ферментацията, как се изследват показателите на гроздовия сок и колко време ще отлежава виното, за всичко това разказва Ирина Николова.
Миналата седмица ви показахме, че гроздето в района на Мелник вече е обрано, почистено и част от него дори ферментира в съдовете, които са специално приготвени и почистени преди това за него. При нас е нашия домакин Никола Зикатанов. Здравейте! Колко време ще му е необходимо на гроздето да ферментира в тези съдове? Гроздето ферментира от порядъка на 2 седмици за червени вина и след това вече младо вино готово за пробване. Самата захарност достатъчна ли е в момента, така че да се получи наистина добро вино? Еми по захарността може Момчила Петков да говори повече. Здравейте! Сега какво ще проверим? Ами в момента проверяваме киселиността, захарите, pH-то на гроздото, което сме приели, сока всъщност. Как се проверява? Това е с ОНОФОСТ. Това е най-модерният в момента апарат за анализи на вино и гроздови сокове. За колко време отнема? Ми около 2 минути отнема анализа. Тази проверка на гроздето кога се прави? Преди да бъде набрано, така че да проверите дали е готово и озряло ли? Еми на всеки етап правим проверки. Правим проверка на гроздето преди да го берем. Съобразявате ли се с това, което се търси на пазара? Успявате ли? И как точно се получава това да отговорите на изискванията на хората? Засаждате ли си нови лозови масиви, може би? Ами, ние произвеждаме вино за пазара, а не само за себе си. И това налага да се съобразяваме с това, което търсят консуматорите. Къде обаче отлежава това грозде? Видяхме къде се бере, видяхме как се обработва, къде ферментира, къде отлежава и колко време е необходимо? Има сортове вина, които отлежават от порядъка на 6 месеца. Има други червени вина, които отлежават 1 година, 2 години и повече. Ние ферментираме в такива бъчви, тип барик и бели вина. Температурата, влажността са много важни, затова в района на Мелник още от хилядолетия хората са копали в тунели в хълмовете. Ние по същия начин възраждаме тая традиция и нашата винарна има такива тунели, изкопани в хълмовете. Мариана, нашия домакин ни е приготвил още една изненада. Това са 2 различни клонки от различни сортове грозде. За какво може още да ни влезат в употреба те? За да се направят хубави сърмички. Ако искате да задоволите гости, които обичат по-дребни сърмички, може да използвате листата на Каберне Совиньон. Това в лявата ми ръка. Ако обаче сте по традицията по-големи сърмички с по-голямо парче мръвка в тях, тогава трябва да се ползва листото от широка мелнишка лоза. Мариана, така че освен на дегустация, защото всички винарни тук в района са отворени за посетители, текане и да се включим в гроздобера, защото винопроизводителите казват, че в този сезон наистина имат нужда от повече работници. Пък и това е едно голямо забавление. Ех, с удоволствие бих се включила аз в гроздобера, ма Ирина Николова тогава трябва да дойде тук, за да застъпи на моето място. Освен това, като гледам, така ми се приядоха лозови сърмички. Ама не мога да ви опиша как. Наистина много интересна, много приятна разходка и с тази винарна. Кога друг път, помислете си, бихте могли да попаднете там, да се разходите и да ви разкажат толкова любопитни неща. И към Пловдив. Сега, където днес на колегата Николай Решинов му е ден за сериозна работа. Наложи му се да изкачи паметника на Альоша, а това е наистина сериозна работа, само който не го е правил, не знае, и да обиколи 5 сцени. 5 сцени, построени на популярното ТП Бонарджика. До вечера в Пловдив предстои нещо много приятно. Музика на Стинг ще оглася Бонарджика. Спектакълът е озаглавен По пътя към върха. На 5-те сцени, поставени на различна височина, ще излязат над 50 артисти. Ники Решинов вече е в подножието на тепето, на сянка и на хладно, събрал сили и готов да се включи на живо. Ники, здравей! Какво е това грандиозно събитие, което днес ще радва хората в Пловдив? Здравей, Мариана! Наистина грандиозно, впечатляващо класик джаз събитие, което огласи популярния за много пловдивчани и не само хълм Бонарджика. Ние сме в подножието на хълма, тук на аквадукта, който заживя своя нов живот след ремонта с фонтани, а в момента тук има 5 сцени на целия хълм и 2 рояла. На единият от роялите вече свири завърналият се с нощи от Дубай Боби Вълчев, наистина с страхотна музика и страхотно настроение. Малко преди началото на този концерт аз успях
как да се поразходя из всички пет сцени, за да видя най-важните интересни моменти. Нека направим и нашите зрители съпричастни с тях, след което ще ви срещам с един от известните музиканти от програмата тази вечер. Пловдив древен и вечен, а тази вечер по-музикален от всякога. Пловдивчани познават това място като фитнеса на Бунарджика. А тази вечер това е сцената, на която ще се изявят Classic View, струнния квартет на Пловдивската опера. Скоро не бях идвал на Бунарджика, успях да си набележа нови места с невероятни гледки, точно като за селфи. Всъщност, гледайки моята пътна карта, виждам, че тук е локацията на Jazz Degusted, които от 17.30 до 20 часа ще бъда тук на това място. Един страхотен джаз квартет. Всъщност, ние сме успели да стигнем на мястото, още преди сценичните работници да започнат да изграждат сцената тук. А малко по-нагоре е мястото на арфистката София Колева. Доста стъпала ми се наложи да измина, докато стигна до сцената в подножието на паметника на Альоша. Тук ще бъде гвоздият на програмата тази вечер с участието на военният биг бенд на Стара Загора, с ръководител капитан Василев и оркестъра на Старозагорската опера. 32 градуса достигна температурата след обед на Бунарджика. Това накара някои от техническите лица да се разхладят във фонтана. И така, пет сцени, два рояла на хълм Бунарджика в спектакъла Пътя към върха. Всички познавате известния джазмен Петър Салчев. Той ще ни разкаже повече за това интересно събитие. Здравейте, господин Салчев. Добър вечер, честит празник. Днес е кръстов ден на всички православни по целия свят. Много нестандартна проява на нестандартно място. За стандарти няма да говорим, защото Пловдив ги налага, както винаги. Културната столица на България, не само миналата година, но и много години преди това и надявам се за напред. Всички вече знаят за пътят към върха. Предполагам, знаят, че не е важен нито върха, нито старта към пътя, а самия път. Тъй, че по пътя ще видят много интересна музика, с много интересни артисти, с пет различни сцени, с над 50 артисти, с поп-музика, с джаз-музика, с класическа музика, с популярна музика. Тъй, че сме се погрижили за всички да има едно интересно преживяване тази вечер. Със сигурност ще бъде грандиозен спектакъл с стинг опера. Как се роди тази идея? Това е едно почти самопожертвователно събитие и идея, в която се впуснаха ръководството на Старозагорска опера и по-специално симфоничния оркестър или оркестъра на Старозагорска опера. Sting the Opera нарекохме този концерт, което буквално значи да ожилиш, да бъзнеш операта. Аз смятам, че Альоша не е виждал такъв перформанс до сега. Надявам се и голяма част от публиката да се качи също по пътя към върха, за да бъде свидетел на този концерт. Добре, много ви благодаря. Страхотен анонс с предложение за тази вечер за ценителите на хубавата музика. Разбира се, заслужено място имат организаторите и от община Пловдив, и от район Централен, на чиято територия се намира обновения хълм Бунарджика. Мариана, ако ми позволиш да отправя към нашите зрители още една нестандартна покана за тази вечер. 20 часа, локацията е Античният театър на Пловдив. Там тържествен обилен концерт спектакъл Българио, аз всичко тебе дадох. Той е посветен на 170 годишнината от рождението на Иван Вазов. Тази вечер 20 часа Античен театър. БНТ е медиен партньор на това хубаво събитие, а всъщност проявата поставя началото и на празниците на Стария град. Очаква се там гост да бъде и председателят на Народното събрание, госпожа Цвета Караянчева. Ами това е. Аз правя отново обиколка по пътя нагоре към върха, към Бунарджика, защото тук се случва страхотен спектакъл на пет сцени с два рояла, арфа, Старозагорската опера, биг бенда, както чуваш хубава музикална програма за ценители.
Ники, наистина днес си извървял много крачки под жаркото слънце на Пловдив, но пък си струва, така като гледам, а и като ми казваш тези предложения, човек да се чуди къде да отиде тази вечер, ако е в Пловдив. Това със сигурност е преживяване от класа, невероятна музика в невероятната обстановка сред природата на Бунарджик Тепе в топлата пловдивска вечер. Със сигурност седмицата в града започва грандиозно. Дано за всеки от нас тя да е ползотворна и приятна. Такива бяха нашите 60 минути от България.